Сега пък ще ви запозная с едно друго нещо, което ще се случи в Ирландия. Пак може да се нарече съвременно изкуство, но е някакси по-разбираемо, по-достъпно като възприятие за всички хора. Това е, на Националната галерия в Ирландия ще се направи един 3D мапинг, където за 18-та поредна година ще се прожектират сполучливите, най-въздействащите фотографии от изминалата година. И ето я тази сграда, прекрасна, заради която открихме тази тема и искаме да ви кажем, че ще имаме повод за гордост, защото и нашият народен театър е избран тази фотография като една от сградите на най-красивите сгради в света. Тя ще бъде проектирана там на фасадата на галерията. Много е красиво. Автор на снимката, това е дизайнерът Тодор Геров. Той ще участва с две фотографии, тази и още една, но тази наистина е голям повод за гордост. Ето е другата фотография, това също е негова. Той обича отраженията. Да. Много чудесно е. И между другото, понеже днес е денят на независимостта и говорим за Фердинанд, сградата на Народния театър е открита точно по времето на Фердинанд. Да, има един страхотен отменят учебната година. Той закрива буквално университет.